Телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Мой гост е професор Румен Гечев, депутат от БСП. Един динамичен спектакъл, размяна на аргументи и числа. Господин Гечев ме замеря с верни числа. С абсолютно манипулативни числа. Аз му отговарях с цитати от партийни документи, които той не е чел. Той дори не желая да си спомня за историческата роля на Петър Младенов като генерален секретар на ЦК на БКП и за разрушителната оценка, която Младенов даде за управлението на Тодор Живков. И затова кажете ми как да продължим сега по тема къде са опорите на лявата управленска алтернатива в България, господин Гечев. Ами вие каква алтернатива сте, бе? Никаква алтернатива. Ето, вие пак започвате с внушение. Вие не питате каква е алтернативата, а и давате оценка. Че е никаква. А сега вие ще я дадете. Господин Коритаров, малко по-хитро ги правете тия неща. Кажете каква е алтернативата и после дайте оценка. А не бъде в едно и също изречение. А не, ние сме зле, кажи защо сме зле. Или горе-долу вашия въпрос е, според мен ти как мислиш? Има такъв въпрос. Значи въпросът според мен ти как мислиш не е добър. Но аз ще ви отговоря. Добре, нека каква да го формулираме от начало. Да. Имате ли потенциал, господин Гечев, да разработите сериозна, устойчива и експертно обезпечена алтернатива на сегашното управление? О, това е един великолепен въпрос, господин Виждате Коритаров. Виждате ли как, като искам, как мога? Можете, да. И вие искате, това е добре. Не, въпросът е, че мога. Да. Не съм сигурен добре, дали ще искам. Ще ви отговоря. Да. Има един принцип при разработването на алтернативите на икономически програми. Това е мое мнение, но то се споделя от повечето колеги. И то е, че който и да прави алтернатива, тя трябва да бъде на основата на опита на европейските страни. Ето, например, ще ви кажа и ще го свържа с алтернативата. Сега се връщам, преди няколко дни бях поканен лично от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Това е организацията на най-развитите 35 страни в света, в които има и няколко бивши социалистически без нас, за съжаление. Полша, Унгария, Словакия, Словения. И там разисквахме кръг от експерти, беше генералният секретар на организацията, разискванията бяха в парламента на Великобритания и разисквахме алтернативен модел за икономически растеж, глобален за света. Защото не може отделна партия или групи партии да правят някакви качествено различни модели на растеж. Различията между партиите са в разпределението на плодовете на растежа, в някои от стимулите за растежа, дали чрез търсене, предлагане, дали за сметка на данъкоплаците, дали между данъкоплаците и бизнеса. Има различни варианти. И аз съм удовлетворен от това, че там се стига до извода с числа и анализи, че този модел в момента на развитие на света, в това число и на България, не може да се разчита на него повече. Тъй като господин Коритаров беше казано, те изнесоха статистическите данни. 1% от населението на света контролира 90% от неговото богатство. Даже в развитите страни, водещи демокрации, даже в Швеция, в Дания, Съединените щати, Великобритания, Япония, върват процеси на дълбока социална поляризация, каквито върват и в нашата страна. Това обаче, за което вие говорите, следователно, идеологическа функция на един модел, който поне в европейски мащаб може да се... Ами как не? Европа не, се развива... Не, ще ви кажа идеологическото. До тук няма нищо идеологическо. Аз ви казвам, че това се обсъжда на ниво професионално за икономическия модел. Да. Това е оценката и тя е разработена и направена идеологическото професионално. Идеологическото почва, когато кажем кой за плаща консенсус, за растежа и кой жене успехите от растежа. Там вече са различията между леви и десни. Имаме в Германия колко вече трети мандат на Меркел, ако не се лъжа, поне два, ако не и трите, бяха по формулата широка коалиция. Тоест имаме вплитане на идейни и икономически разбирания, както на християн-демократическото дясно, така и на социал-демократическото. В този смисъл казвам, че този модел, който сега експертите отхвърлят с тази последица на висока степен на социална поляризация, е функция на една идеологическа хибридност между ляво и дясно по модела точно на Меркел, така. Нали? За това и говоря. Точно. Правилно говорите, но точно това, до което доведе този модел, показва,
че няма как да има успешна такава хибридност. Поради което левите партии в Европа търпат страхотни загуби последните години на изборите. Нали така? Например е отново Германия. Да, виждате, отново Германия, която те не са измислили този модел. Те са принудени да използват този модел, тъй като нямат гласовете в Бундестага. И сега възниква големия въпрос. Да, има модели на икономически растеж, но трябва да отговорим на въпрос. Може да са общи моделите на растежа от професионална гледна точка. Но въпросът кой плаща за растежа и най-важното, как се разпределят резултатите от растежа, ако левицата навсякъде по света излезе от сянката на десницата, от колаборацията безпринципна и каже, ние защитаваме интересите на средната класа, ние наистина защитаваме интересите на трудещите се, ние защитаваме интересите на перспективните млади хора, независимо от тяхната политическа ориентация, тогава левицата ще получи подкрепа и нейните предложения за промяна в модела на развитие ще бъдат подкрепени на изборите. В тази теза се съдържат поне три повода за огромни въпроси. Първо, казвате, левицата трябва да излезе от сянката на голямата колаборация с дясното. Тази колаборация обаче не започва... Безпринципна, когато Безпринципна. Безпринципна. Да. Тя не започва обаче само с принудителните коалиционни управления на Германия. Още в ранните 90-те години, спомняте си, имаше период, излизаше на български език Le Monde Diplomatique, едно френско, ляво, супераналитично издание. Още в онзи период имаше много сериозни критики към лявото в безпринципност и в подхлъзване към приемане на една условно казано дясно-либерална ценностна система. Което беше наказано от избирателите. Което е бивало наказвано многократно от избирателите. Въпросът обаче сега е, и вие тук наистина, доколкото можете да говорите неутрално като експерт, смятате ли, че е дошло време, в което може категорично да се каже, че лявото с неговата идейна идентичност, каквато е в момента, е в състояние да изгради качествена алтернатива за икономическо и обществено развитие, различно от досегашния модел, но не по-малко успешна или по-успешна дори. Точно така. Значи, вашия въпрос е изключително важен, защото отговор на въпроса е следния. Ако левицата в Европа извън нея не се умее да предложи такъв модел, тя ще изчезне от политическата сцена. Ще дойдат други партии. Може би ще дойде някаква по-адекватна левица. Ще се търсят някакви решения, защото в политиката не се търпи празно пространство. Давате ми отговор в условно наклонение, ако левицата... Не, което ви казвам, какво трябва да направи левицата сега? Какво трябва да направи? Тя трябва да направи нещо, което се осъзнава вече в повечето развити и развиващи се страни. Мотото на левицата трябва да бъде пазарна икономика, да, но с засилване на публично-частното партньорство, първо, и второ, обвързването на предимствата на пазара с стратегическите цели за развитие на дадена икономика или на група страни, каквито е Европейския съюз. Държавно стратегическо визионерство. Да минем, точно така, да минем сега да видим какво става в Европейския съюз. В Европейския съюз беше създаден, това беше разбрано, и беше създадена една първа плаха стъпка, която се нарича Инвестиционен стратегически фонд или така наречения план Юнкер през 2014 година за 300 милиарда евро, които те сега на тази среща стана дума и на срещи, които сме имали в Европарламента и с комисари на Европейския съюз, те възнамеряват официално, има решение гласувано от парламента, тези милиарди да се увеличат на 500-600 милиарда евро и да растат. Тоест, Общественият фонд на Европейския съюз, чийто източник е частично бюджета на Европейския съюз, по-голямата част са гаранции от Европейската комисия и държавите от Европейския съюз и са генерирани от частните пазари, което е добре, които обаче ще се насочат в стратегически направления. Това е плана Юнкер. Плана Юнкер. Но какъв е проблема? До момента какво не може да направят десницата и левицата, където са в съюз? До момента какъв е проблема? Проблема е, че плана Юнкер, ето между впрочем, това е много добре за България. Вчера пък и онзи ден бяхме на дискусия на Българската банка за развитие,
Такива банки има за радост в повечето страни членки на Европейския съюз, където се обсъждаше как банките национални, стимулиращи националната икономика, ще обвържат политиките си с тази на Юнкер фонда и въобще с политиките на Европа. И какво се оказва? Въпреки добрите намерения и първите стъпки за публично-частно партньорство, това е бъдещето, което трябва да бъде подкрепено и се подкрепя и от левицата, това е, че няма секторни политики. Европа няма стратегия. Кои сектори ще развива и как се конкурира с Китай, който почва да мачка на световния пазар? Ми няма, защото има конфликт на интереси между страните членки. Ето, вие дадохте пример с Германия. Германия е единствената страна от еврозоната, която всъщност печели най-много от политиките на Европейската централна банка, тъй като тя има там тежката дума. Германия е една силно развита индустриална страна. Като им погледнете показателите от кризата до сега, ще видите, че страната, която най-бързо излиза от кризата, която трупа фискални резерви, която има бюджетен излишък, е една единствена страна. И тя е Федерална република Германия. И какъв е проблема? Проблема е как да се хармонизират интересите на страни с различна икономическа структура. Защото нали разбирате, че примерно България и Гърция имат различни интереси от Германия, вижте, поради различната икономическа структура. А вие всъщност сега ни казвате нещо, което не го казвате с тези думи, но така изглежда. Европейски съюз... Едно изречение да довърша само, защото аз знам какво ще попитате. Това е фонда на Европа. Искам да ви припомня, не искам да се изтъквам, но все пак има интелектуална собственост, дето се казва. 2013 година на разговор, който проведохме, Корнелия Нинова беше, Петър Кънев, аз, представител на Движението за права и свободи, министърът на финансите, Чубанов, в тесен кръг обсъждахме възможности за нови политики в бюджета за 2013-14 година. И тогава предложих, и това беше прието и подкрепено, вместо казах да има дъж от трохи в различните сектори бюджетни на България икономически, дайте да събереме това, което можем като начало едни 5-600 милиона лева в един фонд и инвестиционен, и на пазарен принцип, чрез публично-частно партньорство, не чрез строителство на държавни фирми, да инвестираме в българската икономика. Тоест, това, което липсва в плана Юнкер, е, че този първо фонд е, макар и 5-600 милиарда евро, това е нищо в сравнение с брутния вътрешен продукт на Европейския съюз, 15-16 трилиона евро годишно. Следователно, това трябва да се хармонизира с национални инвестиционни фондове. И на конференцията и в Лондон, и тук в София, която се провежда, беше изрично казано, че трябва да има хармонизация на политиките и да се създават такива фондове. Какви бяха причините този фонд 2015 година беше задраскан, Хикс, при положение, че е такава европейската политика? Ето това не е идеологически въпрос. И за това си мисля, е идеологически въпрос. Сега трябва да убедиме, което и правителство да е на България, то за да има успешно публично-частно партньорство, и ще ви дам възможност да зададете следващия въпрос, то трябва да направи този фонд, защото в предишния ви разговор стана дума и повтаряме многократно. 2021-2023 година ние имаме големи плащания по дълга. Второ, това се съчетава с силно намаление или прекратяване на трансферите, които прави Европейската комисия към България. Тези 3 милиарда и половина лева, които влизат в бюджета, няма да влизат или ще влизат 500 милиона само. Тоест, нашата страна, господин Коритаров, нашите съграждани, нашите деца и внуци, те след 3-4 години ще се озоват в ситуация, ние ще се озовеме, когато ще плащаме по 1 200 300 милиона по лихви и главница, няма да идват 3 милиарда и половина от Европейския съюз, и тогава какво трябва да направим ние? Едното е да влизаме в дългова спирала отново, или от сега да почнем да формираме инвестиционен фонд, в който обществото, държавата да осигурява, да компенсира част от липсата на тия инвестиции за българската икономика на пазарен принцип. Виждате ли нещо лошо в това? Защото така правят другите страни членки на Европейския съюз. Германия има инвестиционни програми за 20 години напред. Добре, отговорете. Това ми е професията, аз сравнявах да видя какво правят другите. Отговорете на въпроса ми, за който казахте, че знаете какъв ще бъде. На кой въпрос?
Нали преди 10 минути, да, през които изнесохте лекция, която подлежи на критичен анализ. Споделих информация. Казахте, изчакайте да довърша, знам какъв въпрос ще ми зададете. Нет, следователно, алтернативата за България е първото нещо. Не, не беше това въпросът. Публично частно партньорство. Не е това. Значи вижте сега. Това, което казвате, първо плана Юнкер. Изисква, понятието изисква един анализ. Жан-Клод Юнкер е председател на Европейската комисия, издигнат от ЕНП. Той е десен политик. Следователно, този план Юнкер, който вие поощрително и с немалко основание оценявате така, е функция от дясна икономическа мисъл. Не, това не е вярно. Е, как, ще ви коригирам. Плана Юнкер. Един момент. Плана Юнкер. Все пак това е моята професия. Това плана, означава... Плана Юнкер, господин Коритаров, защото влизаме в област, която е друга. Не, малко специфична. Той се нарича план Юнкер. Той се нарича, ама плана Юнкер е връщане към кейнсианската икономическа школа. Добре, ама това обрича... Ама Кейнс какъв икономист е? Десен? Не, той не... Значи Кейнс не е десен икономист. Не. Обаче това означава... Че десните, като видяха, че са провалиха в целия свят, подобно, са връщат към левите не идеи. Не се връщат още Хосе Мария Аснар, като премиер на Испания и един от лидерите на Европейската народна партия 2001 година, когато дойде в България, дойде под флага на идеята за социална политика, водена от дясна партия, каквато беше Испанската народна партия. Тогава стана популярен модела социална политика, значи, на десни. Модели различни, но плана Юнкер е признание, че неолибералният модел се срина. Ще ви кажа защо. Не е признание, това е модел, за който означава, че могат да се приемат... Ами защо приемат... десния модел, неолибералния, защо Юнкер трябва да прави специализиран фонд, който беше подкрепен от парламент европейския? И беше подкрепено всички страни членки. Нали така? Ми да. Ми що не остават пазарната икономика да се развива свободно и да продължат да си затъват? Човечеството се учи, независимо дали от ляво или от дясно. Човечеството плати загуби в трилиони. А данъкоплаците в Европа и Съединените щати и Япония платиха милиарди. Но този подход прави така, че провала на неолибералния модел. За дълго време ще направи неизбежно плана Юнкер. Този фонд е изключително ляв. Ние трябва да го подкрепиме и искаме да го разрешиме. Така че и да го разшириме в България. Обратното на тоест, новата икономическа не е политика не. На Ленин. Първото нещо е категорично връщане на инвестиционния фонд, както в другите страни членки на Европейския съюз и извън тях, в бюджета на Република България. Категорично това трябва да стане. Второ, да се засили хармонизацията в инвестициите, публичните и частните. А къде са те, инвестициите? Това чуждите? Е чудесен въпрос. Попитайте управляващите, защо преди да дойдат на власт, преди кризата, да чуждите инвестиции бяха 9 милиарда. На вашето правителство на Жан Виденов, колко чужди инвеститора напуснаха България? Включително и автомобилостроителна фирма. Хайде сега, тук пак влизате в сфера, която сте неподготвени. А, неподготвен сте вие. Вие, вие говорите за ровър. За ровър ли говорите? Не, ровър. Не правете реклами на фирми. Един момент. И... Ще ви кажа защо манипулирате. Не, вие манипулирате. Нали джентълменски подхождате? Аз ще ви попитам сега, понеже вие сте много подготвени, говорите за ровър. Виждате ли? Нали? Така. Да. Аз ви правя комплимент. Да. Ровър беше в България. До кога? 92-3 година. Така. И напусна края на 95-та година някъде още. Кой управляваше 95-та година? Не, изчакайте малко. Няма значение какво управлява. Как няма значение? Жан Виденов, това била успешната година. 2% и половина ръст. Ровър имаше стратегия за Източна Европа. Освен в България, в коя друга страна инвестира ровър, имаше производство. Знаете ли? Забравил съм. Мисля, че Чехия. Мислите. А в момента къде ровър има производство в Източна Европа? Няма. Никъде няма? Няма. Какво съвпадение, господин Коритаров? Избягаха панически. Значи те са избягали от Източна Европа. Ама Жан Виденов не управлява Чехия или Унгария. Не бе, добро ясно, утро. Ама те видяха тук какво значи, става и хукнаха. Видяха в Източна Европа и напуснаха. Цяла Източна Европа напуснаха. Видяха Жан Виденов и напуснаха. Ами сега ЧЕС като напуска България, те заради Жан Виденов ли напуснаха? Заради Жан Виденов. Спомена от Жан Виденов тегне. Спомена ги изгона. Макар че Жан Виденов е приятел
и искаше да реформира една безумна партия, която... Ето виждате, че нещата не са така. Е, как да не са така? Да ви кажа, защо Ровър е напуснал. Ровър направи официално съобщение, че си променя стратегията, тъй като стратегията им за Източна Европа е дълбоко погрешна. Когато... Изчакайте малко. Когато отидох в град Варна и видях във Варна, сега ви дигнахме рейтинга и от рекламите ще спечелите. Спокойно. Във Варна Ровър заложиха на модел Ровър от 1986 година, мислейки се, че аборигените в България, ние сме глупави българите, ще купуваме модели на Ровър от 86. Ами защо не? Нито в България, нито в Унгария, нито в Чехия ги купиха. Тяхната стратегия се провали, поради което, господин Коритаров, Ровър фалира. Ами няма да има новини, ангеле, довиждане. Така, Ровър фалира господин Коритаров поради глупавата си неадекватна пазарна стратегия. Чакайте бе, а поради фалира глупава и неадекватна политика ли падна Жан Виденов? Не. Понеже казвате, Ровър фалира... с Ровър. Значи приключихме с Ровър. Не, грешна казвате, стратегия за Източна Европа глупава напуска. Политика. А Виденов защо падна? А чест защо напуска? Бихте ли казали? Питам Виденов защо падна? Глупава политика ли водиш? Вие добре си правите, трябва да му правите отчисления на господин Виденов във всяко предаване. Това е добре. Обаче кажете чест. Защо чест напуска? Айде сега, защо вие говорите от името на ЧЕС. Потресени е и притеснени от управлението на ГЕРБ. Интересите на ЧЕС. Това са българските социалисти. Ама защо напускат ЧЕС? Вашия коментар какъв е? Що така напускат? От красива и цъфтяща България. Ами кажете, вие ги защитавате. Ама, вие сте адвокатите на ЧЕС. Не можете да кажете копче. Кажете. Как да не кажа копче? Ами кажете едно копче. ЧЕС напуска, защото управлението на демократична България днес е такова, че създава железни правила така за регулация, при които не могат да се правят каквито и да е излишни движения. И те се плашат от регулацията, да. Може би. Тоест, купувача от Пазарджишко Гинка прави финни движения. Няма да си управлява хорара, новинара, защото трябва да чете новини. Значи дебелата сянка, която ще купува ЧЕС... Дебелата сянка е кой? Ами Гинка. Е, Гинка дебела ли е? Вие сега ги обиждате. Целият екип хвали много голяма сянка в парламента. Значи всички се тресат, само Корнелия не се тресе. Вие казвате, Цецка се тресе, екипа, Корнелия не се значи, тресе. Значи вие казвате, че екипа на Инерком ще управлява по-добре от чешкия екип. Загубихме страшно много време, можехте накратко да кажете. Нашия модел е модела на китайската компартия. Социалистическа пазарна икономика. Що не го казахте така? Добре, новини. Леле, майчице, вижте, гледайте. Не вижте, го казваме, пише, но като закачате Китай, не знам дали следите статистиката. Следът се, всеки че ден, най-големият износител в света вижте, вече не са Съединените щати, а Китай. Съсипахме се, знам го това, а вижте, 11 тук мига, да, 0-0. Ако казвате, че, Китай, че китайския модел е губеш, кой е казал, че китайския модел е губеш, бе? Казвате, че е печеливш. Абе, господин Гетчев, ви слушайте ме, като ме гледате, ме слушайте, кажете какъв е китайския модел. Печеливш е китайския модел. И какво лошо има това, че е печеливш? Кой е казал, че е лошо? Просто вие не знаете как да си обясните политиката. Вие пропагандирате неща с неточните думи. Новини, новини.